Днешният ден ще продължи 12 часа и 2 минути. До пролетното равноденствие остават още 2 дни. Наближава момента, в който денят и нощта по цялата Земя ще са с най-близка продължителност. Слънцето ще изгрява точно от изток и ще залязва на запад. Луната е във втори ден след пълнолуние. Тя ще залезе малко след 7 сутринта и ще изгрее отново в началото на нощта с видима част от 94%. В момента над страната е ясно или с разкъсана облачност. В Дунавската равнина и по билото на Стара планина е ветровито. Преди обед времето ще е променливо с повече облаци над Северна България, където все още духа умерен северо-западен вятър. След обед вятърът ще отслабне, ще е слънчево и приятно. Облаци ще има само над източните райони. Температурите навън са високи, от 7 до 12-13 градуса. По-хладно с температури от 0 до плюс 4-5 градуса е в високите полета на Западна България. През деня чувствително ще се затопли и показанията на термометрите ще достигат стойности от 20, 22-23 градуса, по брега на морето 17-19. В планините преди обед ще е ветровито и с повече облаци, които ще намалеят до слънчево. На 2000 метра се очакват най-много 4 градуса, а на 1000 около 13. По върховете ще духа силен в ниските части умерен северо-западен вятър. Утре преди обед ще е слънчево, но след обед облаците ще се увеличат и през нощта срещу четвъртък с вятър и валежи ще проникне по-хладен въздух. Валежите бързо ще спрат и вятърът ще отслабне най-късно по морето и в югоизточните райони. В петък, събота и неделя ще е слънчево и приятно с слаб южен вятър и температури до около 20 градуса. Днес градусите също ще надхвърлят 20-то деление, като повече слънце ще има в следобедните часове. Сега към Ани и Виктор и прегледа на печата. Останете с нас!